си на остров Кох Дамлей, островът на прокудените. Място на големи изпитания, но и на последна надежда. Здравейте, уважаеми зрители. Аз съм Владо Карамазов. Толкова дълго чаках този момент. Цели 5 години. Чакането най-сетне свърши. Когато се връщам в годините назад, си мисля, че съм най-големия щастливец. 3 сезона гледам най-великите истории направо от първия ред. Започва четвъртият. Survivor се завръща. Тол! Най-великото приключение, Survivor, ще започне от тук. Анкор, гордостта на кралство Камбоджа, символът на една от най-великите култури в човешката история. Място, което трябва да видите, за да повярвате, че го има. Строежът продължава повече от 40 години и в него участват близо 300 000 човека. Днес най-големият религиозен комплекс за света е изключително вдъхновение за камбоджанците. Народ, който е способен да построи Анкор, може да направи всичко. Днес останали само няколко от храмовете на Анкор, за да напомнят за времето, когато хората вярвали, че могат да бъдат равни с боговете. Но Камбоджа е страна на крайностите. Тук е домът не само на най-забележителната цивилизация в Азия, но и място, където се е случило най-ужасяващото престъпление срещу човечеството през последните 70 години. Диктаторът Пол Пот и режимът на червените хмери избиват 2 милиона камбоджанци, една четвърт от цялото население. Днес това е минало, но хората тук все още не могат да се оттърсят. Пътувам на югозапад. Посоката е Индийският океан. Островите на провинция Коконг, където тази година ще се разиграят битките в Survivor. Единайсет участници пристигнаха в столицата на Камбоджа, за да се включат в играта. Водят ги страстта към приключенията и желанието за слава и пари.
много позитивни чувства тръгвам за Survivor. Survivor олицетворява напълно моят живот. Много се надявам да стигна до края на Survivor. Не, няма да смачкам никой по гаден начин, в никакъв случай. Имам двама сина. Те са моята гордост и си мисля, че Survivor е една възможност да накарам и тях да се гордят за баща си. Това за мен е една игра и който е по-добър, този ще печели. Другите 11 участници идват от различни сезони на Survivor. Survivor, това е нещо необяснимо. Ще трябва да се изложи, ще трябва да се предаде приятел. Просто всичко ще е различно. Най-много бих се притеснявала от стратегически играчи и силни играчи. Survivor е за мъже. Жените са за украшение. Дали искам реванш? Да, искам реванш. Аз просто искам да си изиграя моята игра. Ще се опитам и да не успея този път да победя. Отивам с нагласа да спечел сериала, нищо повече. Играй до края и не се предай никога. Новобранците са гледали предишни сезони на Survivor, но дори не подозират какво ще им се случи. За тях играта ще започне с изненада. И започнаха да крещат. Повалиха ни по земята, там дърпаха ни, скубаха ни. Най-много ме оплаши, че изкочиха от нищото. Сигурно и изражението ми е личало изненадата, защото аз наистина съвсем инстинктивно се присвих към момичето, към мене. Като видяхме и ни пресрещна камион с войниците, направо ни изкара къла. И вече оттам усетихме, че навлизаме всъщност в играта. Първото изпитание ще трябва да хали психиката им. И няма нищо по-подходящо от престой в камбоджански военен затвор. Най-ужасяващото място, на което човек може да попадне. Традиция, на участниците принудително им беше отнет целият багаж. В джунглите на Камбоджа ще трябва да оцеляват само с това, което останало на гърба им. Камбоджанските воени отведаха новобранците на Survivor на малък кораб, с който тяхното пътуване ще продължи. Всичко до тук беше лека загрявка, нещо като добре дошли. Върховните усилия им предстоят. Участниците пътуват към остров Коронг, провинция Коконг, истински тропически рай, който обаче е приютил едни от най-опасните животни на планетата. Камбоджа е обитавана от индокитайския тигър, азиатския слон, 14 вида змии, сред които плющата кобра, както и
кралската кобра. Освен срещу суровата природа, новобранците ще се изправят срещу хора с огромен опит в играта. Ветераните трябва да работят заедно, борейки се със самочувствието и със егото си. Новобранците трябва да се приспособят бързо един към друг и към суровите условия. Иначе ще бъдат изгонени. Но има тайна, за която никой от 22-мата участници не подозира. В Survivor има още един скрит участник. 23-тият. Казвам се Росен Вангелов, на 36 години съм от София. От 10 години си занимавам с алпинизъм в родна България. Survivor, за мен това е една мечта. Мога да си запаля огън, не ме е страх от тъмното. Не ме е страх от абсолютно нищо. Тук ще се водят безкомпромисни битки. Той вече оцелява сам на острова на прокудените. Никой не знае за него. И той не знае нищо за другите. Време е за стари връжди и нови изпитания. На 9000 км от дома. Страната на боговете. Силата на духа се среща с духа на силата и няма път назад. Survivor Камбоджа започна. 52 дни, 23-ма българи. Накрая ще победи само един. Здравейте, сървайвари! Добре дошли в Камбоджа. Пред вас е действеният остров Коронг, провинция Коконг. Сигурно очаквате да ви посреща с нещо традиционно, камбоджанско. И аз, разбира се, ще го направя. Ще се обърна към вас на кхмерски. Нямен келпити уту, отай кочо колпит. Което означава? Явно не ме разбрахте. Какво точно означава, защото това, което казах, не беше поздрав. Казах ви...
Имате точно 30 секунди да напуснете борда. Скачайте! Имате точно 30 секунди да напуснете борда. Не съм свикнал да плувам с дрехи и баяна тежаха дрехите ми. Според мен Крум не е добър пловец, той сам се преценява така. Аз заради това внимавах. Със сигурност не съм някакъв пловец и въобще не съм спортист. Не ми е такава работата. Затрудни ме за бързината ми и дрехата, с която бях, защото както се бях загащил, изплува нагоре и стана на балон и ми се качи върху главата. Щях да стигна брега със сигурност, ако дори Васко да не ми беше помогнал до мен да беше стоял. Достатъчно добре се справих. С плуването се справихте. Мислите, че сте силни? Добре. Вярвате, че сте хитри? Така да е. Готови сте да оцелявате? Желая ви го най-искрено. За да спечели победата, истинският войн трябва да познае и Ада, и Рая. Вие вече познахте Рая. Рай е всичко това, което виждате. Ада е всичко останало. Ада е начинът, по който ще живеете и оцелявате. Битките, които ще водите. Лишенията, на които ще бъдете подложени. Влажността, дъждовете, насекомите, жегата. И най-вече за вас, Адът, ще бъдат вашите съперници. Защото те са едни от най-силните играчи от предишните сезони на Survivor. Ето ги вашите противници. Ива Пранджева, финалистка в Survivor Филипините, най-силната жена, играла някога в Survivor. Малката Силвия, мотористката, бойната турпила от Survivor Панама. Голямата Силвия, финалистка в Survivor Панама. Такива огромни жени много ме плашат. Чак толкова огромни, нали? Голямата Силвия, мисля. Голямо нещо, това до 2 метра, ужас. Ралица Кирилова, създателката и лидерката на своето племе от Survivor Филипините. И Анита Янчева, голямата изненада на Survivor Панама. Единственият играч победил Николай Мартинов в индивидуално изпитание. Това момиче с дългата руса коса, той е абсолютно променен. Той беше едно клещаво, плоско, сега са едни чудеса. Антона Гонцев, легендата от Survivor Доминикана. Човекът, който всички помнят, както с подвизите си в играта, така и с подвизите си в пиенето. На Антон това не му е много приятно да го слушат 40 пъти. Станислав Илиев Финдо. Гребецът от Survivor Доминикана. Любимецът на жените от всички възрасти. Светослав Бърканичков, футболистът, плейбоят от Survivor Филипините, който на жена не е отказвал, но глада го отказва. Този път обаче няма да се откаже.
Димитър Димитров от Survivor Панама. Режисьорът. Майсторът на Вин Чун. Той знаеше 34 стратегии за играта, но не знаеше стратегията, с която да победи. А така, Митко. Светлин Занев. Морякът. Бойната машина от Survivor Филипините. Не мога да кажа точно кой е най-силен играч, но има много опасни играчи, това го знам. Малко са плашещи, честно казвам. А Гонцев ми е любимец, фаворит. Би било чест за мен да се справя срещу него. Финдо харесва много. Без да подценявам никой от тях, смятам, че мога да се справи с двамата. Имат две кораи момчета, много кораи момчета. Аз лично искам да ги видя 10 дни, ако ни ядат, какво ще правят. Защото тая голямата маса, всички сме играли с такива кораи хора и знаем какво става. Те са свикнали да ядат, тая маса иска ядене. Ще ги видим като ни ядат малко, като ги обхване мизерията. Тогава вече мога да преценя. Мисля, че сме достатъчно корави, за да постигаме победи. Ние искаме да покажем надмощие още от началото на тази игра. Искаме да покажем, че може да спечелим всичко от тази игра. А не бисте ли, че някой липсва така в тази конфигурация? Нашата племе липсва. Сега само някой трябва да пристигне и по въздуха. Имаш ли смелост да влезеш играта? Имаш ли сили да стигнеш до края? Време да направиш своя избор. Самолетът излита след час. Ще ме обвинява и може да се разстрои. Дано да има възможност да го видя, да сме в един отбор, да му обясня, че всичко е наред. Няма да забравя нищо. Помислите, че не съм готова. Само така личната карта. Когато си направих корекция на бюста ни, му казах и се появи с готови цици и си блъскаше главата и се чувстваше предаден след това за Survivor и сега отново. Те дойдоха в нас и ме взимат с багажа тук на 2-3 нахвърлих, каквото взимам и тръгвам. Аз не съм се къпала, мръсна съм и сега като сега ревах и изпращах. Да ти кажа, че ти да се притесняваш, нищо няма да стане с тази, не го мисли, това нищо няма да се провали. Айде, чао. Айде, мам. Чао. Айде. Беше много голяма, но очаквах да пристигне жена ми. По принцип се бех настроил да играя самостоятелно. Имах някаква стратегия, която беше изградена още при идването на острова тук. Сега нещата търпат 360 градуса промяна, която в момента съм объркан и не мога да кажа точно как ще структурирам играта. И видях и реакциите на определени хора, които не ми харесаха въобще. Ива е една от тях, и Анита е една от тях. В момента аз съм разпратен. Е, това е тя, Диана Гонцева. Най-коравата жена от първия сезон на Survivor. Мисля, че нямаше да е честно, ако нямаше участници от всеки един сезон на Survivor. Така че, Диана, добре дошла. Гонцеви са много опасни, защото са двойка. Надявам се ние да печелим една-две игри и оттам вече не тръгна проблемите за тях. Защото иначе ще ни е много трудно. Не знам как му влияе Диана на Гонцев, но разбира се, че на евентуален племенен съвет неговия глас вече е двоен. Това са ветераните на Survivor. Всички те бяха силни играчи, всички те имат нещо, което вие нямате.
Новобранци, пред вас стоят повече от 300 дни опит в Survivor. Те имат обща причина да са безкрайно мотивирани. Всеки от тях можеше да победи, но никой не стана победител в Survivor. И всички те са тук за своя велик реванш. Готови са да дадат най-доброто от себе си, дори да надминат себе си, само и само да успеят. А успехът им минава през вашето елиминиране от играта. Новобранци, вашето племе ще се казва Нага. Митично същество в будизма и индуизма. Получовек, полузмия. Нагите са близки до боговете създания, пазители на водното царство. Според легендата, хмерите са произлезли от брак между Смъртен и Нага. Ето това е вашето знаме. А това са вашите отличителни знаци. Кой ще ги вземе? Хайде. Заповядай. Васил, заповядай. Раздай ги. Кой ще бъде знаменосец? Крум. Хайде, Крум. Ветерани. Вашето племе ще се казва Гаруда. Гаруда е божествено създание с огромна сила и смелост. Получовек, полуорел. Кой от вас ще вземе отличителните знаци и знамето на племето? Агонцев? Аха! Знамето кой ще вземе? Финдо, давай! Нага, Гаруда, първото изпитание е веднага. Първото изпитание. По мой сигнал ще се втурнете в джунглата. Ще стигнете до карта, която указва две посоки. Едната ще ви отведе до място с припаси и инструменти. Другата посока ще ви отведе до тотеми за личен имунитет. Играч, който има такъв тотем, ще бъде предпазен от изгонване на първия племенен съвет на неговото племе. Имате точно 15 минути. Експлозия ще даде знак, че времето изтекло. Тогава, ако дори един от вас не е на килимчето, неговото племе ще загуби всички донесени провизии. Нага, Гаруда, готови ли сте? 3, 2, 1, старт! Имунитет много хубаво да има човек, и то особено в началото на играта. Не мога да го отскубя. Ти отвързане. Значи, отидете малко да лете. Ето, бързо съм виси, бе. Бързо, бе. Айде, давай, давай, давай. Айде, връщаме леко. Айде,
тук нямаше получи нищо. Кой води? Кой води? Кой води? Има ли? Къде е Емо, бе? Кой ми идем още? Емо! Емо! Бързо, бързо! Бързо! Емо! Мерлина, Марчо, поздравления! Вие успяхте да се преборите за тотемите за личен имунитет. Това означава, че на първия племенен съвет на вашето племе, вие няма да можете да бъдете изгонени. Нага, Гаруда, имам за вас още една изненада. Последната за днес. Макар и разделени на две племена, вие ще живеете на един и същи остров. Дали ще си построите навеси един до друг или отделно, изборът си е ваш. Дали ще споделяте припаси или не, вие решавате. Дали ще позволите на чуждото племе да събира информация за вас, да разкрие слабите ви места, тайните ви коалиции. Това зависи пак само от вас. Тръгвайте към острова. Остров Котанг. Температурата денем достига 43 градуса. Нощем пада до 12. Влажността е 89%. След 48 безсънни часа и след 9000 км изминати по суша, въздух и вода, участниците за първи път стъпиха на острова, на който ще прекарат следващите 52 дни. Ветераните от племето Гаруда веднага избраха да нощуват отделно от новобранците. За тях битката вече е започнала. Ветераните са спечелили повече провизии и инструменти. Имаме двойни порции ориз, двойни порции сол, захар. Това са 2 съндъка с храна. Тия банани. Сред тях веднага избухва спор дали да дадат нещо на новобранците. Може да им взем малко банани. На кой? Не, не, купите удали се. Водени от ентусиазма на начинаещите, хората от племето Нага хвърлят всичките си усилия в построяването на навес и запалването на огън. Слушайте ме, нямаме време. Моето мнение е и стана тъмно. Направим това време на бързо, да, ще направим такава полегата страха с тия едни колове, тук сурнаха. Да. Малумна работа правят в момента, абсолютно си. Съдат и слушат някакъв, какъв е там, ветеран, войната ли, не знам си какво, който цяла нощ напълни ушите, очите, главите, задниците си с пясък, защото слага някакви... Абе, идиоти. Нямам да спалим. Сладко е това. Да, как светнаха, бе? Ей, тук си. Ей, тук си има да се сменим. Значи, ако иска някой да отиде и да преговаряме, то ако имаме двата кошат, да видим, те могат да ни дадат нещо. Ти, чакай се, аз, ти се гласи ли? Ти приел. Ама ако има две зад, ако аз ти предложа, ако аз ти предложа тенджера, ти какво ще ми дадеш? Трябва да ти им да ви е твоя, аз ти предлагам, бартер. Подарете им тенджери, чакайте.
имаме два комплекта от тях. Значи те имат два комплекта от едно и също. Това е да видим какво е пак. Това ще има сега друго. Ама не носи. Ама искам да видим. Нека да им занесем тази тенджера. Добре, ще оправим някакъв спор. Отивайте, питайте и кой имат, ако искат нещо и да се връщаме. Дали има две еднакви неща? Аз отивам. Това ще дадем перони и чук. Не искаме да им даваме перони. Тенджерите може да дадем. Виж, има кенджери, има тенджери. Казваме тенджера, казваме тенджера. Значи ще се слушаме и тиган. Ти не предлагай нищо. Кажи, имаме предложение, не видим и вие. Вие двамата ли ще ходите? Здравейте, хора! Здравейте! Идваме с едно предложение за вас. Имате ли по принцип тенджера и тиган? Да. Имате ли тенджера и тиган, така ли? Да. Мислихме, че нямате, разбираш ли? Ще ви е добре, ако имате това нещо. Ние сме съгласни на 4 тенджера и 4 тиган. Така ли? Вие какво ще предложите сега? Палми на стани, пясък. Палми, пясък, имаме колкото. Добре, айде. Чао ви, лека. Хора! Ами те имат също. Същото имат. Имат тенджера и тиган, имат си и мрежа. Какво да ни им дадем чук и пирон? Защото няма да им дадем чук и пирон. Е, тук подлетително. А те ги имат същите, щом имат тензурите и това вече бе. Ами добре, защото ако имаш чук и пирони... Ама няма да и даваме не. Еми да бе, защото ти е тъмно и не виждаш. Значи ти предлагаш и ти искаш да им дадеш пирони, а те какво ти предложиха? Пясък и палми. Значи готино. Много съм никога не се знае. Пясък и палми казвам. А, да. Докато новобранците отчаяно се опитват да запалят огън, ветераните заспиват без да пипнат нищо по лагера си. Първа сутрин на двете племена на острова. Ветераните от племето Гаруда отново разузнават съперника. Искахме да ги попитаме, да видим как са прекарали първата нощ така, под облаците. И казаха, че тежко се изкарали. За мен е толкова нетипично, че дори не знам какво да кажа. Не знаеш какво случи, а? Мога само да кажа, че безкрайно страдам. Било много тежко, а те не знаят, че те първо предстои тежкото. Със всеки изминал ден все по-тежко и по-тежко ще става. Второто, което е, ние не бързаме да строим лагер, естествено, защото знаем, че играта е такава, че нищо не се знае. Днеска може да сме на този остров, утре може да не сме на този остров, така че те нека построят нещо и може да ни направят услуга с това построяване и евентуално да го превземем. Смятам, че добре процедираме. Е, като изключим там някои така настроения на Йори, тя постоянно нещо мрънка и бяга насам натам, но и тя е доста активна, така че... Всички се хвърлиха много в работа за този камп, без да си помислят за играта днес, което за мен е най-важното. Те мислят, че е правилно за това да се прави и че това е най-важното нещо. Аз не съм съгласен. Мисля, че тези хора, специално на моето племе, не са много наясно с играта. И ще е много трудно, също отбор така добре подготвен стратегически, както са старите участници. Не може никога да подценяваш противник. Нещо, което ни направи изключително лошо впечатление. Те са ММ-ци, ние сме борци, гребци, състезатели, психически готови за бой. Мускула тук не значи нищо. Сега гледаме някои мускули, това е. Той е висок, какво ще прави, ако ти дадат да ходиш на тясно? Какво ще прави този човек? Ако си направим правилно стратегията, не мога да ни бият. От сега ви го казвам. Аз мога ви кажа, кой е най-силен от тях? Ваня.
от мъжете. Много ясно. Да, веднага го фиксирате. Ваня. Ваня е най-комплексен, разбираш? Ваня е най-комплексен. Другите са чукари, разбираш? Ако трябва, тук не сме да дигаме штанги. Много е сериозно. Аз казвам, че в тяхното пое жените са по-добре, отколкото мъжете. И аз така съм. Слушайте, кой ви обяснявам. Жените са им по-добре, отколкото мъжете. И за мен е абсурдно да обиждаш хората, които са нахъсани, както ние сме били нахъсани в началото. Просто ние не трябва да се държиме с тях по този начин, който те не го заслужават реално. Който се смее последно, най-добре се смее. Аз примерно си харесах това черното. Това черното? Черната маска си харесах с това. Не, и те двете черни са готови. Аз си харесах Ваня за търбича. Няма да го пипаш този бой. Не така, молете. Един кубой да го ще влязат племената в правилата сложни на играта. Един на друг се доверете, решение обмислено вземете. Умнете, че макар понякога да са лъжовни. Решенията винаги оказа се съдбовни. Оказа какво накрая? Съдбовни. Трябва да ги бием пак. Борис ми се да се Каруна! Ага, Гаруда, здравейте! Здравейте! Как прекарахте нощта? Яворе? През нощта ми минаваше през ума, как веднага, щом изгрее слънцето, почвам да строя нещо голямо. Е, какво построи? Нещо като навес. Имаме почти хотел, за сега на един етаж. Дамяна, какво намерихте в съндъците? За съжаление имаше само едно одеяло. Картофи имаше... Картофи или картоф? Картофи. Ми 4-5 картофа имаше. 4-5 картофа са идеална бройка. Няколко мрежи, с които се завивахме и използвахме вместо отдела. Пълни новобранци. Нищо стъпка по стъпка, ще започнете да навлизате в играта и в джунглата. Върханичков? Да, слушам. Как си? Благодаря, отлично. Те, Бански, не са ли от Survivor Филипините? Много ясно. Като те видях, не можах да повярвам. И ще издържат ли още един Survivor? Ами, надявам се. Ако не издържат, ще караме, нали знаеш как? Честит. Като Макс и това е да. Не, какво да правиш, това е. Колко нови татуировки имаш? Ми, около 26, мисля. Стига. Я, покажи и Survivor татуировката, къде ти е? А Гонцев? Много мълчиш. Какво става? Да не би жената да ти е стъпила на врата. Е, малко така се получава. Той въобще да не се оплаква, всички ще потвърдат цял ден хода по него, дай ми чорапи, спири ми това, подреди ми това. Той си като на курорт. Аз едно съм си вкъщи и пак си изпълнявам. Носа му дрехите, пера му чорапите, абсолютно. Стига, бе, трябва хора. Да е доволен. Е, питай другите мъже. Това е много държава. Така ли? Ами да, трябва да е доволен, аз съм в плюс. Нага, Гаруда, сега, за да ви приветстват в земята си, ще дойдат бойци, обучени в древното хмерско бойно изкуство Покатор. Покатор е на повече от 1000 години и е създадено за елитните войни на Хмерската империя. Oh, yeah! Oh, yeah! Oh, yeah!
войните Бокатор вярват, че ритуалните въжета притежават магическа сила, която помага в битките. Вие прекарахте един ден и една нощ заедно. Вече имате достатъчно наблюдение върху останалите. Всеки от вас сам трябва да определи най-безполезният играч в своето племе. Тук, сега, веднага. Нага, Гаруда, време да гласувате. Мисля, че не е готова за сервер. Нага, Гаруда, време да гласувате. Готови ли сте всички? Емо, ти си първи. Защо, де си? Ами, според активността в племето. Добре. Крум? Деси. Защо Деси? Ами, защото трябва да изберем най-слаб играч и първото, което ми мина през акъла, е по принцип, че трябва да е жена, защото физически жени са по-слаби от мъжете. Надежда? Защото е най-малка и може би е най-неопитна. Дамяна. По отношение на играта я определям като най-малко полезна. Йорданка. Марчо. Дамяна, племето те избра за най-безполезен играч с 4 гласа. Сега отиваме към Гаруда. Започвам от Антон. Антоне. Янита. Мисля, че не е готова за сървайвър. Диана. Най-слабия играч, видимо, Янита. Добре. Митко. Каничков. Защо Занев? Стратегия. Мислиме, че този играч, който го елиминира, ще бъде по-полезен в случая. Ралица. С. Занев. Той така искаш и що ми искаш, ми изпълня желанието. Иве. И аз съм написала Светлин Занев, защото свързвам по някакъв начин този вод с предстоящата игра. Ако се играе някаква игра, Занев е човек, който би се справил с всичко. Занев е най-безполезният играч според племето Гаруда. Време е да видим какво ще се случи с вас. Дамяна, ела при мен. Отвори това писмо. Вашите племена ви определих като най-безполезни. Получавате шанс да ги опровергаете и да си върнете доверието. Предстои ви дуел. Победителят в него ще осигури огромно предимство за своето племе, което ще получи всички провизии на противника. Браво! Браво!
Много добре си. Yes, yes! Браво! Какво говорим? Нага, Гаруда, победителят в предстоящото изпитание ще отведе племето си в лагера, в който прекарахте нощта. Навесите, построени от двете племена, храната, инструментите, материалите, всичко остава за победителите. Загубилият и неговото племе ще отидат в новия си лагер. Пуст остров, на който ще намерят минималното, за да оцеляват. Последвайте. Вярвам в нея, нямам никакви съмнения. Все още не можем да съжаляваме за избора си. Знаех, се изпусна да каже гласувайте за мен и някои хора гласуваха за него. Той първо ни даде сигнал, че искаше, може би, той да отиде или него да елиминираме. И после по погледа аз разбрах, че той иска да драстиме неговото име. Това е супер правилен ход наш. И съм убедена 100%, че той ще победи. Вземете места. 3, 2, 1, старт! Очаквайте в Survivor. Дамяна и Занев се сблъскват в решителен дуел. Победителят ще спечели всички припаси и ще се превърне в герой за своето племе. Равенството в матча се завърна. Дай бутай още, още! Нага и Гаруда се срещат в битката с най-големия залог в Survivor. Тотемът за неприкосновеност. Кое племе ще вземе инициативата в играта?